Здравейте отново! Вие сте с шоу номер 1 на България и това е факт, въпреки че не караме публиката ни да го крещи непрекъснато. Благодаря ви. Ако искате да вземете местата им, влезте в ролята на жури и изберете фаворита си за специален гост в ефира на радио Enjoy. Участието в играта на Enjoy може да ви осигури награда и специално място сред публиката на спектаклите на живо. Тук съм с едни хора, които твърдят, че са Lions Crew, но аз няма как да разбера, защото те са с маски. Кимнете поведнъж за да, ако вие сте Lions Crew. Колебаят се. Нека тогава да видим. Между другото, готови ли сте да разбиете съдиите? Да. Да, добре. Определено. Определено. Добре. Стискам ви палци за новия танц, но преди това нека си припомня вашето участие на кастингите. Ние сме Lions Crew и сме от Варна, танцуваме хип-хоп. Ами аз ви знам. Да! Ние вече сме участвали в България Тест Талант. Беше преди 2 години. Участието ни беше доста разбиващо. Нямам търпение момента с прострелването, където Руми направо кърч. Стигнахме до полуфинал и отпаднахме там. Това беше стимул за нас да продължим да се борим и да надграждаме себе си. И да не спираме, независимо какво се случва. Работим без да спираме, въпреки че предния път сме отпаднали от шоуто. Ние продължаваме години наред да творим и да правим това, което обичаме да правим. Постоянно се борим, постоянно работим, постоянно се развиваме и търсим нови висини. С 4, да, продължавате нататък. Танците за нас са нещо много и като терапия, като медитация. Освобождават всякакъв вид напрежение и ни помагат да се справим с всякакъв вид проблеми. И не само, носят ни много щастие и радост. Примерно цялото ежедневие, което ме смачква през деня и вечер мога да си го избия тук. Този път танцът ни е вдъхновен много от азиатската култура. Това, което сме подготвили, смятаме, че е най-доброто ни изпълнение до този момент. Оригинални сме, различни сме и правим всичко от сърце. И затова си мисля, че хората трябва да ни подкрепят. Гласувайте за Lions Crew! Те са повелителите на сцената, те са царете на танца. Аплодисменти за ветераните в България търси талант Lions Crew. Къде отива, а само къде се надява да стигне. The sound that bites. Free my niggas like behind bars. Move 100 pounds for a lawyer, beat the charge.
Chop chop in the bando, I don't wanna look like. Chop chop in the bando, I don't wanna look like you. Chop chop in the bando, I don't wanna look like. Chop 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 chop, look like you. No, I don't wanna look like you. Chop chop in the bando, I don't wanna look like you. I go black. Hit it. I go black. I go black. I go black. Black. I go black. Black. I go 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 black. Вашите аплодисменти за Lions Crew. С всяка изминала година все по-добри. Благодаря ви, прекрасни сте. Благодарим на Lions Crew за тяхното изпълнение. Ако искате да ги видите и на финала, изпратете СМС за тях на кратък номер 17457. А сега очакваме мнението на съдиите за техния танц. Михайло, какво мислиш за това изпълнение на сцената? Вие сте ми много големи фаворити и очакванията ми към вас бяха доста високи и ги надминахте. Това нещо беше брутално. Тези аплодисменти от публиката са специално за вас. И така, кратък номер. Да, има нещо много интересно. Имате си почитатели тук в публиката. Виждам аз. 17457 е номерът, на който може да гласувате за танцорите от Lions Crew. Благодаря ви много за това изпълнение. Следва... Кого обичате? Теди? Добре, тук има някаква интрига. Много ви благодаря за това изпълнение. Благодаря ви. Аз се премествам лекичко. Отидохте да търсите коя е Теди, нали така? Чакам си камерата да се върне. Коя? Деди. Добре, Дени, кажи, ти имаш ли връзка с този човек сега, който крещи там нещо? Искам да знам всичко, моля ви се. Да, имам огромна връзка с него. Добре, благодаря ти, много хубаво.